Здравейте и добре дошли отново в The Forex Academy TV. Днес ще разгледаме ключова концепция, която може да ви помогне да надхитрите пазарите. Промяната на пазарната структура, известна още като Market Structure Shift. Разбирането на тези промени е от съществено значение за разпознаването на обръщания на тренда или на влизането на пазара в нова фаза. Да започваме. Какво е промяна на пазарната структура? Промяна на пазарната структура настъпва, когато цената пробива значително ниво, било то върхове или дъна, което показва промяна в тренда. Ключови моменти за запомняне. Във възходящ тренд, промяна настъпва, когато цената пробие под предишното по-високо дъно Higher Low. В нисходящ тренд, промяна се случва, когато цената пробие над предишния по-нисък връх Lower High. Тези промени показват, че доминиращите играчи на пазара, купувачите или продавачите, могат да губят контрол, което отваря врати за обръщане на тренда. Кратко прекъсване, за да ви напомним за нашата абсолютно безплатна Telegram група, където споделяме нашият седмичен watchlist, обучителни материали и сигнали. Линк в описанието. Защо промяната на структурата е важна? Промените в структурата са от ключово значение за трейдерите, защото подават сигнал за възможно обръщане на тренда. Помагат ви да избегнете търговията в грешната посока. Дават улики за нови търговски възможности и настройки. Например, представете си, че сте в силен нисходящ тренд, но цената изведнъж пробива предишния по-нисък връх – Lower High. Това е първият ви сигнал, че трендът може да се обърне към възходящ. Как да разпознаем промяна на структурата? Ето как да разпознаете промяна на пазарната структура. При възходящ тренд следете за пробив на Higher Low, което сигнализира промяната на тренда. Пробивът трябва да е с затворило тяло под дъното, не само опашка. При нисходящ тренд следете за пробив на Lower High, което сигнализира промяната на тренда. И отново пробивът трябва да е с затворило тяло над върха, не само опашка. Нека сега разгледаме реален пример. На графиката забелязваме нисходящ тренд. Цената формира по-ниски върхове, Lower High, и по-ниски дъна, Lower Low. Ако тази концепция ви е непозната, се върнете към предишното видео от канала, за да разберете как да определяме тренд на пазара. Продавачите доминират и структурата се запазва. След това обаче забелязваме промяна в структурата. Цената пробива над предишния Lower High, което сигнализира за обръщане. След пробиването, разбира се, цената поставя Higher High и започва възходящото си движение. Чести грешки и как да ги избегнем. Ето някои чести грешки при разпознаването на промени в структурата и как да ги избегнете. Объркване между фалшив пробив и реална промяна. Реалната смяна на тренда е само когато цената пробие предишното дъно или връх с тяло, а не само с опашка. Съвети за търговия при промяна на структурата. Използвайте множество времеви рамки. Разпознавайте промените на по-високи времеви рамки, например 4-часова или дневна. Търсете възможности за вход на по-ниски времеви рамки, например 15-минутна или 1-часова. Практикувайте търпение. Промените на структурата изискват време, за да се разгърнат. Не бързайте с влизането в сделки. Разбирането на промените в пазарната структура е мощно умение, което ще ви помогне да се ориентирате уверено на пазарите. Като разпознавате тези промени рано, ще бъдете по-добре подготвени да се възползвате от нови трендове и да избегнете грешки. Ако това видео ви е било полезно, дайте му палец нагоре и се абонирайте за The Forex Academy TV за още съдържание като това.